За трета поредна седмица Шумен е сред областите с най-висока заетост на болничните легла. 100 са хоспитализираните с COVID пациенти. 5000 лева парична гаранция за измами във Фейсбук. 26-годишна вместо нови туалети изпращала дрехи втора употреба. Почина дългогодишният началник на Висшето военно училище и един от създателите на телевизия Шумен, генерал-майор Иван Динев. Подробностите по тези и още теми гледайте в следващите минути. За трета поредна седмица Шуменско е сред областите с най-висока заетост на болничните легла. Това съобщи на редовния си брифинг здравният министър професор Костадин Ангелов. Заетостта на леглата за интензивни пациенти е 38%. Прави впечатление по-висок процент по-висок процент заетост на леглата в областите Благоевград, Варна, Габрово, Пазарджик, Силистра, София област, Хасково и Шумен. 100 са пациентите в COVID секторите на Шуменската болница към 11 часа днес, от които 82 са с доказан COVID, а резултатите на останалите се очакват. В интензивното отделение има 4 пациенти, всички са интубирани. Вчера е починал 55-годишен мъж с коронавирус. Приети са 8 нови пациенти с COVID, изписаните са 10. Тази сутрин до 11 часа са приети 2, а 7 са изписани. Министърът на здравеопазването допълни, че се наблюдава тенденция за покачване на заразените в последните седмици. В последните дни открих една тъжна закономерност в обществените реакции по отношение на мерките. Когато в резултат на увеличаване на инфектираните случаи затягаме мерките, се говори, че ние пречим на икономиката. Когато в резултат на намаляване на случаите решим да разхлабим мерките, се говори, че нас не ни е грижа за здравето на хората. Изключително неприятно е всичко това, което се твърди в общественото пространство. Искам да ви кажа, че всички ние, като екип, които стоим пред вас, плащаме изключително висока лична цена и цена като екип. Професор Ангелов допълни, че мерките в нашата страна са изключително либерални и благодарение на тях постигаме резултатите като темп на заболеваемост и смъртност в сравнение с нивата на Европейския съюз. Процентът на новозаразените с коронавирус у нас се задържа на същото ниво. През денонощието са отчетени нови 913 случая. При направените 10164 теста положителните отново са около 9%. В Шуменско броят на заболелите продължава да расте и към полунощ са регистрирани 40 заразени. В момента активните случаи в страната са 22236. От тях в болница са 3230, а в интензивните отделения са настанени 273 пациенти. За последното денонощие у нас са излекувани 697 души, починали са 45. Вчера са вакцинирани 3735 желаещи, с което общият им брой става 66163. Хората с поставена втора доза са 18612. В Шумен имунизираните вчера са 168. Общо вакцина срещу COVID в областта е направена на 1424 желаещи. 408 от тях имат поставена втора доза, показват още данните на националната система. Световната здравна организация препоръчва ваксината на AstraZeneca срещу COVID-19 да се прилага и на хора над 65 годишна възраст. Стратегическата консултативна група по въпросите за имунизацията към Световната здравна организация казва, че препаратът може да бъде прилаган дори когато в дадена страна присъстват варианти на коронавируса, като тези в Великобритания, Република Южна Африка и Бразилия. От здравната организация признава, че данните за ефикасността на ваксината при възрастните не са достатъчно, но считат, че е сходна на тази при хората под 55 години. От СЗО са препоръчали като оптимален период между двете дози срок от 8 до 12 седмици, защото по-дългата пауза увеличава ефикасността. Изтъква се и ефикасността на ваксината срещу тежки случаи на протичане на болестта. ВИК авариите в мразовитите дни, каквито се очаква да бъдат следващите, често са в резултат на хидравлични удари след спиране на тока. В град Шумен е помпена станция 1300, има прекъсване на захранването в електропреносната мрежа
И когато това се случи, се образуват хидравлични удари по довеждащия водопровод. Съответно, оттам излизат авариите. Аварийните екипи са оборудвани и в готовност да реагират при проблеми по ВИК мрежата. Ние сме предприели действия, в които ако усетим, че има смущение в захранването, да отворим, нали, съответно черпателите, които са на довеждащия водопровод, с което да понижим на налягането в мрежата, нали, довеждащата. Този водопровод ще бъде подменен в следващите години с изцяло нов и се надяваме да ги нямаме тези проблеми, които са в момента. Според прогнозите се очакват температури под 0 градуса, а при сериозно застудяване във водомерното стопанство всеки ден се получават между 4 и 7 сигнала за спукани водомери. Затова от дружеството призовават собствениците, основно на дворни имоти, да огледат доколко защитени от замръзване са техните инсталации, водомери и водомерни шахти. При аварии на разположение са специалистите от ВИК, които отговарят на единния номер 0700 554. 11 февруари е обявен за Европейски ден на единния номер за спешни повиквания 112. Център 112, слушам ви. Център 112, слушам ви. От кое населено място звъните? Ало! Има ли пострадали? Има ли нужда от медицинска помощ? Център 112, слушам ви. Това платното за движение посока на къде е? Добре, разбрах ви, приятел, сигнала. Телефон 112 се набира безплатно от всеки стационарен или мобилен телефон без код на населеното място. В повечето страни неправомерното използване на този телефон подлежи на наказателна отговорност. Център 112, слушам ви. Вашето обаждане е нерегламентирано. Ние не сме контролен орган. Това не е телефон за шеги, това е спешен телефон. Заемате спешна линия, прекъсвам връзката. 5521 са получените през 2020 година сигнали чрез единния спешен номер в шуменската полиция. Най-голям е броят на обажданията за шум и нарушения на обществения ред – 2689. За хулиганство са приети 1319 сигнала, 43 са за опити за самоубийство. За кражби – 154. Полицейски екипи са реагирали на 97 случая след сигнали за проникване в жилища. Кажете ми какво се случва там? На кой етаж е пожарът? А вие в момента сте в дома си, така ли? Газифицирана ли е сградата? Контактна ли е, неадекватна? За унищожаване и повреждане на имущество са приети 48 съобщения. 22 са обажданията до оперативните дежурни за опити за телефонни измами. Когато сте в беда, вашият SOS номер. Набери за помощ. Цялостна система за видеонаблюдение ще бъде изградена в община Никола Козлево. На проведената извънредна сесия предложението на кмета Ешреф Реджеп е подкрепено с пълно мнозинство. Въпросът как да се повиши сигурността и да се гарантират опазването на обществения ред и на общинската собственост е обсъден с кметовете на 11-те села. За поставянето на камери във всяко населено място ще съдействат и от районното полицейско управление в Каулиново. Полицейски служители и експерти от администрацията вече набелязват ключовите зони, които ще бъдат обхванати от камерите. Устройства за наблюдение с висока резолюция ще бъдат монтирани на входно-изходните артерии, площадите и парковете в селата, като данните ще постъпват директно в дежурната оперативна част на полицейското управление в Каулиново. Средства за новата система за видеонаблюдение са заложени в общинския бюджет, като в момента се набират оферти от специализирани фирми. След като бъдат уточнени параметрите и техническите характеристики на системата за видеонаблюдение, ще стане ясна и сумата, която ще бъде разходвана от ПРО Охрана и сигурност. Липсата на мотивация е сред основните причини младите хора да не спортуват. Това е мнението на Димитър Юрданов и Стоян Стоянов, две момчета, които се занимават с брейкденс. Аз лично се занимавам от 10 години с това и мога да кажа, че не е едно от най-лесните занимания. А как се запали по този вид танци? Гледах батковците, тя се въртят на глава по телевизията и си казах, ей, това съм аз. Стоян Стоянов се занимава с танци от 3 години. Как се запали по този вид танци? Ами, главно брат ми първо се запали, не знам откъде, по интернет сигурно. И аз с него се запалих после и така. И въпреки затворените спортни зали заради COVID-пандемията, момчетата не са пропуснали нито една тренировка. Как се отрази пандемията от COVID-19 при вас?
Първото, което е, че всичките тренировки, всичките занятия, които се случват в тази зала, приключиха моментално, нали, то се очаква. И единственото, което имахме като вариант, беше да се тренира навънка, примерно е там на шахматното поле пред младежкия дом, изкарваме един балатум, танцуваме за час, половина, два и си ходим. И това беше до... Както подновиха мерките, същата работа. И в момента отвориха залите и пак се връщат всички занятия тук в младежки дом. Повече за брейкденс ще ви разкажем в рубриката ни още от деня, веднага след емисията новини. ...26-годишна жена от Варна е задържана в ареста с мярка парична гаранция от 5000 лева за измами в социалните мрежи, съобщават от апелативна прокуратура. Жената е обвинена след множество сигнали от хора от цялата страна, станали нейни жертви. М.А. продавала модни облекла на популярни марки чрез Фейсбук. Поръчките изпращала чрез куриер с наложен платеж и без опция за преглед. Клиентите обаче получавали дрехи втора употреба. Пратките били на стойност от 80 до 400 лева. В хода на разследването станало ясно, че неграмотни хора, на чието име са регистрирани търговски дружества, са получавали парите от наложените платежи, а вследствие ги предавали на обвиняемата. Напоследък все по-редовно пазаря онлайн. Нали, в повечето случаи са от такива сайтове, готови с магазини и в повечето случаи давам, нали, с наложен платеж, така че когато дойде при мен, като гледам стоката, тогава чак се плащам, но има и случаи, когато предварително изпращам парите, но тогава виждам, нали, че зад сайта има сериозна фирма с много клиенти. А когато става просто в социални мрежи да се пазариш, тогава според мен е много важно да се прегледат, нали, историята, дали действително има отзиви от някакви потребители, клиенти, за да знаеш, в смисъл, да видиш и два негативни, значи има нещо. Винаги съм получавал новите стоки, които съм си поръчал, никога съм нямал проблем с... Доста време пазарувам само онлайн, тъй че изобщо никакви проблеми нямам. През социални мрежи пазарувате ли? Да, през социални мрежи също. Как ще посъветвате нашите зрители да се пазят? Как се опазвате вие да не попадате на измамници? Поръчвам с преглед и тест. Винаги. И се проверявам пратката. Смисъл, искам товарителната на пратката, която ми изпращат. И проверявам. Ако нямам преглед и тест, отказвам пратката. Смисъл, не мога да отида да я взема. Защото ако нямаш преглед и тест, вземаш нещо, което не знаеш дали е това, което си поръчал. Напусна ни дългогодишният началник на Висшето военно училище в Шумен, генерал-майор Иван Динев. Роден на 11 май 1942 година, Иван Динев завършва средното си образование в математическата гимназия в родния си град. В периода 1960-1965 година придобива военна специалност земна артилерия и гражданска специалност инженер по радиоелектроника в Висшето народно военно артилерийско училище Георги Димитров. Завършва и военната академия Георги Стойков Раковски. От 1973 година е преподавател в катедра артилерийски стрелби и управление на огъня в родното артилерийско училище. От 1988 до 1992 година е началник катедрата, след което 8 години е началник на Висшето народно военно артилерийско училище. Генерал-майор Динев остава в историята като първият началник на Висше военно училище в България, който е хабилитирано лице. Освен с блестящата си военна кариера, Иван Динев ще бъде запомнен като виден общественик и един от създателите на телевизия Шумен. Утре от 11 часа на строевия плац във военния факултет генерал-майор Динев ще бъде изпратен в последния си път с военна церемония.